Те точно това не очакват, да сме само ярд. Така че давай. Аз имам смолка, искате ли? Отрасто го метнеш. Горе един, горе един. Оставам гръб. О, на стул! Гръб, един гръб. Абе, то е много точен, бе. Нали? Това е фламинг скул. Там се ще взима. Конфит, майче. На 100%. И на 27 кръв, добре. Да, да, беше правил видео. И точно гревкан беше много прецакана. Пък след като е с конфит, би трябвало гревката да си мога прецакана.